Refrain Studio, MC Protest 2026, Requeno Coco, Mr. Bobby Rap, BND, PSC, Pleven Slow Crew, Mad Dogs, Scratch без изходица, Requeno Coco, Mr. Bobby Rap, Боката, PL, Motherfucker. Прекланям се пред всеки, който се умлява, вдигне никакви с любов да създава музика реална, красива, натурална, с авторска идея на базата на нея. За това ще пея, душата ще е сгея. Голям поклон от мен и моите събратя, със всеки тон честото не спирам думи клатя. Респект с главно Р, желая да ви пратя. За истинската музика раздавам се изцяло, когато тя звучи, сърцето ми е спряло. Респекта е за хората, не спиращи, творещи, скупеещите мисли за мелодии и горящи. Създавайте с любов, живота е суров, с увереност творете, реални останете. Прекланя се пред всеки, с чест и от сърце, и нека кръгозора здраво да се разтресе. Поздрави за всички, които участват в този MC Contest 2026. Уважение за Refrain Studio. Нека спечели най-добрия. Важно е участието, не е важно победата, но все пак си струва да се борите за нея, защото наградите са супер яки. Рима в конвой, играта няма край. Усещаш пипалата, микрофона я подай. Отборът с мене на линия, стаци петолиния. Разбиваме се с ритъм, с мелодията скитам. Тия си отбора козирувам по традиция. Отново пак зелена е моята позиция. На сцената се скрито, това е прословуто. Спири кос истерия и ати суеверия. Мозъкът ти пак е на ритъма чирак. Отново с мерак, вдигам черен флаг. Пистър Боби, рими дробите, позор с тях се зоби. А ритъма отново, слагам му окови. Ако хареса този бит, дигни ръцете и двете. Искам да ви чуя, подскочете. Кажете, кажете, I love you, ако си от нашото крю. Поздравя всички, смейте се, забавлявайте се, бъдете благородни хора, обичайте се, уважавайте се. Бъдете истински, борете се за хип-хоп културата в България, за рапа в България, за рапа на български език. Ставам сутринта с остра болка в глава, спортих вечерта, пак сме пили десен в мъгла. Кандидатствах за работа, не ме да затиха, живота ме тушил като борец на тепиха. Кинтите свършиха, джобът ти стана вкъщи, като влизах и ставаше къвга. Забедах така отбора всичко това, присъждаха на мене всяка една вина. Тръгвам по задачи и навсякъде закъснях. От този факт не ми беше хит, но не къснях. Онемях като видях, че хладилника е празен и кот не си намерих, трябваше да бъда смазан. Не се смазаха, си казах и ще ми пука и започнах да рапирам върху джаса с тарамбука. Ходих, водих, струвах, хвърлях, вадих, бързах, бавих, но не спех от това, че награда ударих. MC Contest 2026, Refrain Studio. Бъдете добри хора, бъдете себе си, да спечели най-добрия. Участвайте, борете се. Важно е участието, но и наградите са супер яки. Мир, пис, обичам ви, чао!